колко смути имате? 4. Едно смути за тебе. Благодаря. И едно смути за мене. Let's drink it. Окей, чао! А откъде излизат бисквитите? От тук. Тук излизат бисквити. Окей, чао! Ще се видим утре. Чао! Ти кажи, продавачка, може ли да отидем в магазина? Ти кажи това на мен, защото аз съм продавачка. Продавачка, може ли да отидем в магазина? Сори, но магазина затворен. Тук какво пише на door? Close. Close. А кое ще бъде вратата? Вратата е ето тук. Боря, Вратата е тук, аз ще затворя това. не искам нищо. Те са само от други блокчета. Аз това от тези. Ще напишем ли close? Всички да знаят, че то е затворено. Ще тук пише close. Не може, защото Daddy, we can't draw on blocks. You can. Боря, аз ще взема един химикал да